Проучих 10 най-мощни империи през последните 500 години и последните 3 резервни валути. Това ме отведе през възхода и упадъка на Холандската империя и Гулдена, Британската империя и Паунда, възходът и ранният упадък на империята на Съединените щати и долара, както и упадъкът и възходът на Китайската империя и нейните валути, както и възходът и упадъкът на Испанската, Германската, Френската, Индийската, Японската, Руската и Османската империи, заедно с техните значими конфликти, както е показано в този график. За да разбера по-добре моделите на Китай, също така изучих възхода и падението на китайските династии и техните валути чак до 600-та година. Тъй като гледането на всички тези измервания наведнъж може да бъде объркващо, ще се фокусирам върху 4-те най-важни – нидерландските, британските, американските и китайските. Ще забележите модела бързо. Сега нека упростим формата малко. Както виждате, те се случиха в припокриващи се цикли, които продължиха около 250 години, с преходни периоди от 10 до 20 години между тях. Обикновено тези преходи са били периоди на големи конфликти, защото водещите сили не залязват без борба. И така, как измервам силата на една империя? В това изследване използвах 8 мерки. Оценката за общата мощ на всяка страна се извежда чрез усредняването им. Те са образование, изобретателност и развитие на технологии, конкурентоспособност на глобалните пазари, икономически продукт, дял от световната търговия, военна сила, мощта на техния финансов център за капиталови пазари и силата на тяхната валута като резервна валута. Тъй като тези сили са измерими, можем да видим колко силна е всяка страна сега, как е била в миналото и дали се развива или опада. Като изследваме последователностите от много страни, можем да видим как протича един типичен цикъл. Понеже колебанията могат да бъдат объркващи, можем да го облегчим малко, за да се съсредоточим върху модела на причинно-следствени връзки, които задвижват възхода и упадъка на една типична империя. Както виждате, по-доброто образование обикновено води до увеличена иновация и развитие на технологиите, а с известно закъснение до установяване на валутата като резервна валута. Може също да видите, че тези сили след това намаляват в подобен ред, усилвайки спада един на друг. Нека сега разгледаме типичната последователност от събития, протичащи в една страна, които предизвикват тези възходи и спадове. В резюме, големият цикъл обикновено започва след голям конфликт, често война, който установява новата водеща сила и новия световен ред. Тъй като никой не иска да оспори тази власт, обикновено следва период на мир и благополучие. Когато хората свикнат с този мир и благополучие, те все повече залагат на това, че ще продължи. Заемат пари, за да направят това, което в крайна сметка води до финансова балон. Делът на империята в търговията расте. И когато повечето транзакции се извършват в нейната валута, тя става резервна валута, което води до още повече заеми. В същото време, това увеличено благосъстояние разпределя богатството неравномерно. Така разликата в богатството обикновено нараства между богатите, които имат, и бедните, които нямат. В крайна сметка финансовия балон се спуква, което води до печатането на пари. И увеличен вътрешен конфликт между богатите и бедните, което води до някаква форма на революция за преразпределение на богатството. Това може да се случи мирно или като гражданска война. Докато империята се бори с този вътрешен конфликт, нейната мощ намалява в сравнение с външни съперничещи сили, които се издигат. Когато нова възходяща сила стане достатъчно силна, за да се конкурира с доминиращата сила, която има вътрешни разпади, външни конфликти, най-често войни се случват. От тези външни и вътрешни войни излизат нови победители и губещи. Тогава победителите се събират, за да създадат новия световен ред. И цикълът започва отново.